Отборите на футболен клуб Кюстендил и Рилски спортист предоставиха истинско зрелище за феновете на стадион Осоголо. Двубоят от честият кръг на Югозападната трета лига бе спечелен с 4-3 от домакините след множество обрати и драматични моменти. Кюстендилци сами си направиха матча труден, като още през първото полувреме изпуснаха да се осигурят трите точки. Александър Александров откри резултата в 24-та минута, пращайки топката на спасяма във вратата на Галев с удар в далечен ъгъл. След попадението, положенията пред вратата на гостите следваха едно след друго. Удар на Боян Стоенев с глава мина сантиметри от градата, а няколко минути по-късно Александър Александров на метър от гол линията прати топката в страничната града. Противно на логиката, гостите успяха да изравнят в самия край на първата част. В 45-та минута след великолепно изградена атака, Долъпчиев асистира на Панчаревски в наказателното поле и нападателят прати топката във вратата на Михайлов. В началните минути на второто полувреме домакините трудно намираха празни пространства в добре организираната защита на тимът от Самоков. В 75-та минута гостите стигнаха до пълен обрат след грешка на капитана Боян Стойнев. Долъпчиев пресече подаване близо до вратата и останал сам срещу вратарят, отбеляза второто попадение за своя отбор. Домакините много бързо се върнаха в мача, когато само две минути по-късно Даниел Гогов не остави шансове на Галев след брилянтно изпълнение на прах свободен удар. В 85-та минута страхотна триходова комбинация, тръгнала от Боян Стойнев, бе завършена точно от Даниел Маденов, който след асистенция на Александър Александров направи резултата 3-2. Веднага след това Виктор Анастасов се пребори с защитник на гостите и след като му не топката последва подаване в наказателното поле, където Александров с премерен удар покачи предината на кюстендилци на 4-2. В добавеното време опитният Йордан Минев от прах свободен удар прати топката на спасяма във вратата на Михайлов за крайното 4-3. С победата в футболен клуб Кюстендил излезе еднолично на първото място в класирането с пълен актив от 18 точки. Вторият имът на оборище Панагюрище с 16, а трети е отборът на Банско с 13 точки. Матча беше изключително интересен за хората, но аз лично разбирам от футбол и знам какво трябваше да се случи по време на матча. Нашият отбор, първото по време, след гола, който отбелязахме за 1-0, изпусна, може би, ако не се лъжа, имахме две на празна врата, 3-4 положения, които минаваха топките на сантиметър от вратата на Рилски спортист. За мен лично на полувремето още матч трябваше да е 3-0 и да бъде решен. Не мога да не съм доволен от първото полувреме. Не съм доволен от реакцията от второто полувреме. Излизаме, не че не съм доволен от играта, колкото от доста от отиграването на нашите футболисти, нали, които ме учудват. Но добре. Да кажем, случват се и грешки, няма нищо и в големия футбол случват грешки да се правят. Най-хубавото, което ми хареса, че за пореден матч показаха характер, показаха воля и успяха даже в негативизъм, когато беше негативен резултата, да успеем да изравниме, да обърнем матча и така си вкъв. Първото ни влезоха положенията, второто пък влязоха. Следващият кръг от първенството на 4 септември футболен клуб Кюстендил гостува на третият отбор на ЦСКА 1948. В останалите срещи от шестият кръг на Югозападната трета лига се получиха следните резултати. Вихрен Сандански, Септември София 2-2. Ботев Ихтиман, ЦСКА 1948 3-4-1. Оборище Панагюрище, Витоша Бистрица 0-0. Пирин Гоце Делчев, Балкан Ботевград 0-2. Банско Левски 2-2. Сливнишки герой Пирин Благоевград 2-1-1, Пирин Разлог Септември Симитли 3-1 и Славия 2 ЦСКА 3-1-1.